Самолет се разби в Русия. Това са новините на Нова в неделя. Здравейте! Пътнически самолет с 71 души на борда падна минути след като излетя от летището. Няма оцелели. Само по Нова, коя е фермата на ужасите, разпозната от българските гастарбайтери? Защо стотици осъдени на затвор са на свобода? Искам да не умира. Искам да бъде наказан от Господ, както заслужава. Всички пунктове за технически преглед на автомобили са уреди за измерване на шума. Ще се увеличи ли цената на прегледа за шофьорите? Започват новините на Нова. Довери се на опита. Огромна трагедия в Русия. Пътнически самолет се разби. Всички 71 души на борда са загинали. Самолетът е паднал минути след като излетя от летище Домодедово. Машината на саратовските авиолинии е летяла за град Орск в Урал. Открити са първите тела на загинали. От нашето външно министерство съобщиха, че на борда на самолета не е имало български граждани. Самолетът Ан-148 излетял от Домодедово, едно от трите големи летища в Москва, само 4 минути по-късно изчезнал от радарите. Отломките от машината бяха намерени на около 50 км югоисточно от столицата. Сред 65-мата пасажери и 6 души екипаж няма оцелели. Самолетът падна почти вертикално. Не гореше. Валеше много силно, сняг на парцали. Пречеше да се види добре. Самолетът летял от Москва за град Орск, близо до границата с Казахстан. На летището на Орск се събраха хора, които научиха тежката новина, че роднините и близките им няма да пристигнат. Свидетели разказват, че самолетът е избухнал във въздуха. Медии дори съобщиха, че на земята са били открити парчета от втора машина, но разследващите не потвърждават подобна версия. Машината паднала на около 500 метра от село. За щастие на земята пострадали няма. Случил се бум. Чу се гръм. Стъклата на прозорците се разтресоха. Баща ми каза, че е видял как пада самолета, но не ми разказа подробности. Полетът е бил на авиолинии Саратов. Това е компания, базирана в едноименния руски град. През 2015 за кратко е загубила лиценза си за международни полети, но след това си го е върнала. Изпълнява предимно вътрешни полети, но лети и до Армения и Грузия. Руски медии пишат, че сроковете за обслужване на самолетите им не са били спазвани. Но не е ясно дали това е свързано с катастрофата. Ан-148 е малък, модерен, реактивен самолет, превозващ до около 80 пътници. Конкретната машина е била произведена преди малко повече от 7 години. Писмо до Владимир Путин. Българският президент Румен Радев заяви, че научава новината за авиокатастрофата с огромно съжаление и изрази съболезнования към близките на загиналите. От свое име и от името на българското правителство премиерът Бойко Борисов написа, цитирам, новината за тази огромна трагедия дълбоко ни потресе. В писмо до колегата му Дмитрий Медведов той изразява най-искрени чувства на съпричастност и състрадание. А всичко за разследването на авиокатастрофата утре сутрин в Здравей България. Фермата, за която българи разказват, че едва са успели да избягат, се намира на 100 км от тази, която беше разобличена в разследване на BBC. Това показва проверка на наш екип на място. Там сега е Миролюба Бенатова. Мира, здравей! Добър вечер. Да, наистина. Твърденията за модерно робство, експлоатация на труда и лоши условия на живот на нашите сънародници, които работят в Англия, ни доведе в област Корнуол. Оказва се обаче, че мястото, на което са работили Али, неговата съпруга и Велчо, които вие скоро чухте в нашия ефир да разказват за горбета като ад, всъщност не е това показано по BBC, а това, на което се намираме ние. Сега малко ще наруша местния закон, защото това тук се нарича частна собственост, за да ви покажа зад мен едни бунгала, които се намират в място наречено Майкъл Стол, което се води всъщност място за почивка, лагер. Зад тези бунгала има поне още стотина такива, а в тях живеят
около 100 българи и още толкова румънци. Ние не влизаме навътре, около нас няма хора, защото всъщност работодателите на тези българи тук им забраниха да разговарят с нас. По-скоро вчера ни обещаха, че ще им дадат разрешение, но очевидно, щом няма никой около мен, такова не е получено. Наистина не влизаме навътре, защото собственичката на този лагер любезно ни уведоми, че ако влезе в частна собственост, за нас би имало последствия. Вчера, с нощи по-точно, преди да знаем, че може да има сериозни последствия за нас, ние все пак с оператора Георги Георгиев влязохме тук без предупреждение и разговаряхме с някои от обитателите на този лагер, а вие сега ще чуете и видите техните разкази. Отидохме в лагера, където реално има българи без предупреждение, защото работниците нямат право да разговарят с медии, както и да съобщават местонахождението си. Говорихме с група от Съдиево малко преди намесата на един от началниците от лагера. Че са българи? Тук? Ама това е различно място от онова, а в България се обадиха много хора, които всъщност са били тук. Има много българи, които останаха. Ромите, и те са там, и те останаха, човек. Не съм първия, не съм последния. Фул е там. Ат е там. Той ми шура. И той бил тук, нали? Да, да, да. Той беше при мен. Аз този филм няма да го забравя и забрата е Рубина. Ние бяхме такива. Всички си мислят, че вие живеете в някакви ужасни условия, че ви тормозат. И... Няма такива. Така ли е? Има за всичко, което ми обещаха, излезе правилно. Платил съм си и съм си доволен. А какво ти обещаш? Всичко. Ето го, ето. Да ти покажа. А какво е? Дай, ти нещо да бери. Колко такива нарциса трябва днеска да набереш и колко пари ще искаш? Ми, всичко зависи от тебе. Норма имаш ли? Норма, да, 10 касетки. 10 касетки. 10 касетки от това. Абе, говори. Еми, много дъжд тук, много кала, много... А те всичко. Казаха ли ви, че ще е такъв климата? Те казаха, ама казаха, че дами 15 панда на ден да си плащаме тук. Благо ма тормози, да така самата истина. Това благо от Белоградчик ли? Да. Командва полето хората. Какво значи това? Работете в кучета, такива работи, обиждана. Румънец. Той ми дава 7,50, аз се премесих от благо. Не като другите цигани тук. И държи. Айде, Кристи, идва. Кристи, Кристи. Добър вечер. Стоп на камера. Стоп на камера, Рейнал. Собственичката на лагера Сузана забрани да продължим интервютата с българите в лагера. Не пожела и да бъде записана. В неофициален разговор тя заяви, че осигурява добри условия за живот и работа, но ние нямаме право да ги заснемем без нейно разрешение. Такова така и не получихме. Тук виждате една друга гледна точка зад мен към този лагер, в който поне по наша информация в момента живеят поне 100 българи. Както вече стана ясно, собственичката не ни позволи да снимаме реалните условия на живот, при които те, които те обитават. А един от основните менеджери, когато видяхте да влиза и да прекратява нашата среща, каза по основните обвинения към тях, че всъщност взимали личните карти само, за да, само докато се подпишат договори и не пускали хората свободно да ходят на пазар от съображение за сигурност. Ние утре отново ще се опитаме да се срещнем с някои от нашите сънародници тук. И пак да кажа, това е мястото, за което разказваха в нашия ефир Али, съпругата му и Велчо. Благодаря ти, Миролюба Бенатова, пряко от Великобритания. Заради снеговалеж и навявания, движението по пътищата на някои места в страната беше затруднено тази сутрин. Пътища бяха затваряни за почистване, в някои проходи бяха въведени ограничения за камиони. Няколко села в Смолянско останаха без ток. Снеговалеж и ниските температури затрудниха движението в Смолянско. През нощта имаше закъсали коли по пътя от Смолян към прохода Превала. Оказа се обаче, че младежите решили да изпробват шофьорските си умения при сняг. Снегопочистващите екипи са били на терен през цялата нощ и нямаше затворени пътища в областта. Ад. Не може да се приберем. Слагаме вериги се. Няколко села останаха без ток, но електричеството вече е възстановено. Много са падналите от тежкия мокър сняг дървета. Аз мисля, че снега е нормален за този период на годината. Все пак сме в средата на февруари. По-голямото притеснение е много от дърветата, които по време на ураганната буря не паднаха, а бяха само компрометирани. Има опасност да паднат на различни места. Някои ограничения за движение остават. Всички моторни превозни средства трябва да се движат с вериги без прохода Превала. Товарните автомобили трябва да са без ремаркета и полуремаркета.
Снежната покривка в северозапада на места достигна над 10 см, а на прохода Петрохан около 20. Пътят е проходим при зимни условия, но е забранено преминаването на тежкотоварни автомобили над 12 тона. От сутринта заради снегонавяване беше ограничено и движението за камиони над 12 тона по международният път от Видин до Монтана. Шофьорите се пренасочват към обходен маршрут. В Шуменско заради снегонавявания и силен вятър бяха затворени някои пътища. Движението беше затруднено в общините Нови пазар, Никола Козлево и Каспичан, Златна Нива. Предстоят ли нови валежи и ще става ли още по-студено? Въпрос към Никол Станкулова. Здравейте! Преваляванията в страната вече отслабнаха, на много места и спряха. А равносметката от днешния ден е такъв. Най-много 15 см във Враца и в Шумен. И то за кратко, защото снежната покривка вече започна да се топи. Повече поваля по високите части. В планините на Рожен бяха отчетени нова снежна покривка от 30 см. А тази нощ времето остава облачно, но вече без превалявания. Утре ще започне и бавно да се затопля, а във вторник ще можем да се порадваме и на малко слънце. Повече подробности ще разберем малко по-късно в прогнозата за времето. Никол Станкулова, благодарим. И още нещо важно за шофьорите в новините. Шумомери във всички пунктове за технически прегледи и по-сериозни изисквания към служителите, които работят във въпросните пунктове. Така транспортното ведомство ще затяга контрола на прегледите и изискванията за състоянието на автомобилите. Част от готвените промени вече са залегнали в нова проектонаредба. Други все още се подготвят, като например измервателните уреди да бъдат свързани директно с системата на автомобилна администрация или пък във всеки стикер за преглед да бъдат вградени специални чипове с данните на автомобила и данните от съответния технически преглед. Още по темата от Мия Димитрова. Доброто техническо състояние на колата за Пламен е задължително. Много е важно, карам малко дете и все пак искам да знам, че един автомобил, когато е на пътя, всичко по него е изправно. Скоро Пламен и всички шофьори ще трябва да подготвят превозните си средства и за ново изискване. Шумът от автомобилите и мотоциклетите да бъде в нормите. В момента в пунктовете за технически прегледи няма уреди, които да мерят колко е шумно превозното средство. Предвиждаме се на шумомери, които са от порядъка на 100-200 евро. До 5 години те ще бъдат задължителни за всички пунктове. В момента не разполагаме с такъв уред. Значи изцяло зависи от нас да прецениме на място. Самият технически специалист трябва да прецени дали изпускателната система на автомобила е изправна или не. Но самият фактор е субективен и досега не ми е известно някой да отбелязва в системата, че шумозаглушителите не са изправни. Да се знае, примерно, в какви децибели от до да има някакви норми. Според нормите за шум, средно звукът от автомобилите трябва да е между 74 и 106 децибела. Не мисля, че е необходимо, защото достатъчно плащаме за допълнителни неща, които са свързани с прегледа. И той самия преглед не е ефтин. И най-вероятно прегледът ще става по-скъп, смятат от Съюза на българските автомобилисти. Една от причините според готвените промени се завишават и изискванията за служителите в пунктовете. И те ще трябва да минават обучение на всеки 2 години. Тези, които в момента работят като специалисти, на тях няма да им се отрази. Ако така се приеме наредбата, няма начин да не се повишават цените, въпреки че и в момента има изключителен дисбаланс в цените. Чрез камерите за видеонаблюдение в пунктовете за технически преглед, служителите на автомобилна администрация могат да видят на тези монитори в реално време как протича самия технически преглед. Ние не виждам данните, които показват уредите и за съжаление има много пунктове, които злоупотребяват с това нещо. Затова скоро и измервателните уреди ще бъдат свързани с ДАЙ. За новините на Нова Мия Димитрова. Втори ден протести срещу насилието в детските градини, яслите и училищата. След недоволството в Бургас, днес се присъединиха и родители от Варна, Пазарджик и Плевен. При наличието на камера, един учител или възпитател ще се замисли дали да удари дете при положение, че утре той ще бъде показан. Сблъсък с трудното доказване на насилие в градината преживява и тази майка. Преди няколко месеца 2-годишното й дете се прибира с синини по лицето и белези от ухапвания.
След нашия случай станаха доста често. Бащата на детенцето ми звънна и каза, че нещо се е случило в детската градина. Госпожата беше казала, че е бито от друго дете, което абсолютно не е вярно. Те си личат пръстите тук на снимката. Лекара потвърди, че това не може да бъде от дете. А след случая възпитателката напуснала по собствено желание, твърдят потърпевшите. По непотвърдена информация, преди около месец време е получила награда от общината за пенсионирането. Златно ключе. Сега просто не знаем как да продължи нашето дете в градина. Като чуе за детска градина, плаче. И гледаме го вкъщи. Стани да прави! Седи и гледа като! Тези кадри станаха отново повод за исканията, за видеонаблюдения в учебните заведения, за тестове за учителите и за по-голям брой специалисти. За мен наказанието уволнение не е достатъчно. За мен трябва затвор. Във Варна към исканията родителите добавиха и още да има мандатност на директорите на детските градини. Образователната и система седи от миналото и ние искаме това да бъде първата крачка към една промяна, чакана от десетки години. През следващите дни на февруари протести ще има и в София, Добрич, Велико Търново, Перник, Пловдив, Стара Загора и Русе. И надзирателите в затворите започват мащабна протестна акция. Това съобщиха за нова от синдиката. Началото на недоволството е на 23 февруари с протести пред затворите по места. Ден по-късно ще е националният протест пред Правосъдното министерство, а на 10 март надзирателите ще излязат на протестно шествие в столицата. През ден ще има протести пред затворите. От синдиката на надзирателите обясниха, че имат над 800 спечелени дела срещу Министерството на правосъдието за положено извънреден труд, но не изплатен. Така държавата е загубила близо 3 милиона лева. Исканията са за изравняване на доходите с тези на колегите им в сектор сигурност на МВР. Останалите два проблема, които сме поставили във връзка с увеличението на щатната численост и подобряването на условията на труд, са неща, по които може да се работи в перспектива, но по отношение на исканията, които са свързани с социално-икономическия статут на служителите, не отстъпваме. Израел нанесе редица удари от въздуха на сирийска територия. Кампанията е отговор на вчерашното сваляне на израелски изтребител. Тел Авив обяви, че самолетът е бил улучен от сирийска ракета. Бяха пуснати и записи на бомбардировките. Според Израел, сваленият самолет атакувал летище в Сирия, от което Иран пускал разузнавателни дронове. Съединените щати подкрепиха своя съюзник, който имал право, цитирам, да се защитава. Владимир Путин излезе с призив конфликтът да не се изостря допълнително, а Иран отрече да са започвали сегашната конфронтация. Ние държим Иран и Сирия отговорни за агресията. Ще направим каквото е необходимо, за да защитим своя суверенитет и сигурност. Ако някоя държава си мисли, че с подпомагане на тероризма, намеса във вътрешните работи или бомбардиране на съседите ще постигне някакви резултати, много се лъже. Хиляди се включиха в митинг срещу расизма в Италия. Демонстрацията беше в град Мачерата, в който преди седмица имаше нападение срещу чернокожи имигранти. Някои от демонстрантите носиха антифашистски лозунги. Миналия уикенд 28-годишен жител на Мачерата простреля шестима мигранти. Той беше загърнат в италианското знаме и според свидетели отправил нацистки поздрав. Предполага се, че е нападнал африканците като отмъщение за убийството на млада жена, за което беше арестуван имигрант. Атаката придоби политически оттенък, тъй като стрелецът е членувал в една от антиимигрантските партии. След по-малко от месец в Италия има избори. София и Русе с най-мръсен въздух по показател малки фини прахови частици. Оказва се, че у нас и тази норма се превишава. А тези частици са по-опасни за здравето, защото достигат до дихателните пътища и кръвообращението по-лесно. Златина Захирова са още за това. Здравейте. Информацията за измерените концентрации на по-фините фини прахови частици не е публична, но ние я поискахме и ето това са резултатите. При годишна норма за най-малките фини прахови частици от 25 микрограма на кубичен метър в София и в Русе за изминалата 2017 са измерени над 26 и над 25 микрограма на кубичен метър. Когато говорим за мръсен въздух, обикновено се фокусираме за фините прахови частици с размер 10 микрометра.
компютъра, защото нормата за тях е дневна и съответно официалните данни всеки ден ги разбираме сравнени с петоходния ден. Любопитен ориентир за големината на фините прахови частици. Един микрометър е една милиона част от метъра. И така, малките фини прахови частици с размер 2,5 микрометъра достигат по-лесно и по-надълбоко в организма ни. Когато пееш, дишаш и издишаш дълбоко. Качеството на въздуха е важно не само в този случай. И Андреана е притеснена като майка, педагог, солист на операта в Русе и гражданка. Затваряме прозорци, проверяваме вечер дали може да си проветрим стаите на децата и най-често това е невъзможно. Източниците на замърсяване с малки фини прахови частици са същите като тези на по-големите. Битови изгаряния, трафик и промишленост. Организмът ни има защита, обясняват лекарите. Почиства се, например, чрез кашлица. И големите имат вреден ефект върху клетките вътре в организма, но малките, достигайки по-периферно и в кръвообращението, съответно оказват влияние по-далеч, по-надълбоко в организма. Над тялото си можем да помогнем, когато в дните с много мръсен въздух не излизаме. Общо взето маските не предпазват кой знае колко от въобще замърсяването на въздуха. Официалните уреди за мерене на малките фини прахови частици в страната са 9. Този в София е разположен в парк, близо до малка улица. И все пак, средно за месец януари е измерил концентрация от над 60 микрограма на кубичен метър, а в Русе близо 40 микрограма на кубичен метър. По закон е важно средно за годината концентрациите да не минават 25 микрограма на кубичен метър. През годините 2008, 2009, 2010 и в днешно време със всяка година се подобрява качеството на атмосферния въздух. Че преди не сме обръщали толкова внимание на качеството на въздуха, са съгласни и лекари. Хората на практика идват на лекари с такъв въпрос. Аз имам определени симптоми. Може ли това да е от мръсния въздух? И смятам, че наистина има известен ефект на психоза, продължителното говорене за мръсен въздух. Хората като Андреана обаче не са убедени, че институциите търсят реално решение на проблема. Най-ми е болно, че тези деца всъщност са растейки в... За тях това се превръща в нормална среда, разбирате ли? За по-чист въздух може да допринесе всеки от нас във всекидневието си. А колкото до здравето, специалистите са категорични, че пушенето, например, е по-вредно от мръсния въздух. Защо у нас стотици осъдени все още са на свобода? И търси ли ги някой? Отговорите сега по-нова.